Записвам. Си. Чакай. Записваме ли вече? Естествено. Стритман. The Records. Да The Records Значи, Zone. Почваме с нещата. Така. Чочо Днеска има 32. рожден ден. 32. Честито. 32. Честито от Тито. Величката. На здраве, Чочо, Диджея. за твое здраве. Всичко е наред. Малко фристалчи. Има ли Big Brother, ти си представил мен проекта, човекът Всеки проект. може да рапира, както може всеки ден бирата си пие. Дали си ми големия, тук кафе снимай, как правя тук нещата бягаш на Бах ти фристала. Бирата си пие и влизам на дълбоко, часът е 10:30, ма на мен ми пука. Сняг валеше, дъждеше и някой пак спеше, чувстваше. Час сняг валеше, И ти няма макив. да те питам, добре ми е сега, само думите събирам. Човека пътеска, ма сняг вали. Добре пак става, дълбоко в мене бяга, само думите не бяга. Това е коментари за всички фабедуци. Демо, ти си фактик. Добре ми е така. Да се разбираме тихо малко, че пак ще се събираме. Купона пак върти, не съм пълен като тумахалка. Бати редентов, че. Вика като палка. Как ги целиш, ти? Не знам, то е Много ден. ги целиш, човече. 90 години Как те проектирам те? Аз съм фен, дълго заребен. Думите ги произвеждам пак сега. Работя в фабрика за фристайлите, да. Но не знам какво да се... Ти няма спирачка, че? Мозъка ми само тук ще те учи. Ще кажеш, че имаш... Гласа ми е като мегабайти или гигабайти, а станаха сега само с истинските пайки. Всеки казва, рапира в този ден. Бира, жена и съм много променен. Знам, това е за теб, лятото горещо да се разбиеш. Да косваш или пето, само тук да ги спираш. Коментар, не знам пак за тебе. Фристайл, думи, заклети и схеми, да реши. Он мяхо е, човек. Пак игри, възраждане, Русе най-добрите пак игри. Студено е, дълбоко в мене пак бяга. Бирата ще свърши, следващата стряха. Пътувам с колата, на мен ми е добре. 200 метра, жената всеки се разбива, дигнете си ръцете. Кеф малфака, дълбоко в музете, пиете. Чувства се добре, но пак нещата влизат лошото момче. Не питай ми, не радвам, всеки може да забива. Стритман студио, само думите събирам ги, раждам ги както мога всеки ден. Химикалката работи, търнок на мен, много заребен, тук пак се оставам. Пучвам небесата и пак ви го давам. Чочо, снимай Big Brother. Край. Снимай Big Brother само. Big Brother, DJ, Peace. Peace, 3 минути Peace като клип. Да, Демо 32 години, Чочо, честито от Тито. Ай на здраве, Чочо, на здраве да се чукнем. За твое здраве и на те. За всички, които ги познавам и човек, уважавам. Най-вече Чочо, човекът проект. YouTube, Google+, Facebook и всички. Добре, че няма го пускаме, защото правим реклама. Няма, ще го пуснем навсякъде. Да, добре, това е решението на човека. На главния... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, колко проекта кажа, че имаш, Чочо? 112. Аз ги знам, че са повече. Аз имам вкъщи такива, дето даже ти не си ги виждал. В България се прави супер хип-хоп. Спенс едно време, нали, правеше хубави неща. За чужди рап говорим, за Доктор Дре, Eminem, 50 Cent. В България се прави рап, да се прави, уважавам Тембро, Шумен, поздрав за Шумен, поздрав за Варна, Шамара, рап, София. R&B Records едно време. Хип-хопа в България трябва да се развива. Каза го човек, който само с думи ги събира всичките, нали знаете как е. Така е, човекът Варна, Бургас също е много хубав град. Варна е също. Русе трябва да се развива рапа. Твоя Рекърдс би го кръстил проект Рекърдс. Моето си е сам съм си Records.com, както казва с песнята. Ти навярно си прав, че запушеше за срам, че това те боли, че остава си там с песнята. Албума 2002 година, най-якия. Чочо, момчето, което не може да спре да рапи. На някакъв странен език, Шамара 90. Чочо, това е човекът, който не може не спира да рапира. Стритманс, те ще ми викат. Чочо, да забравете.